Добро утро с Посветил нас в 9 сутринта. Нов рязък скок на броя на заразените с коронавирус у нас. 2243 са новите случаи при направени 7659 PCR теста. Това означава, че 29% от изследваните са заразени. В болница остават 2130 души, от тях 149 в интензивни отделения. Оздравели са 299 души. Голям и броят на починалите 42 души са станали жертва на болестта. Най-много са новите случаи в София град, 913, в Пловдив са 209. Няма промяна в здравословното състояние на министър-председателя Бойко Борисов. Това става ясно от страницата му във Фейсбук. Все още съм с симптоми на общо неразположение. Благодаря на всички, които проявяват внимание и подкрепа. Няма промяна в здравословното ми състояние. Лекувам се като всеки български гражданин, на който е предписано домашно лечение. Общото ми състояние не ми пречи да продължавам да изпълнявам служебните си задължения. Уверен съм, че нашето общество, водено от нашите лекари, които са едни от най-добрите в света, ще премина и през това изпитание. Спазвайте мерките и се пазете, пише още премиерът. 6 училища у нас вече са преминали на онлайн обучение. Това казва в денят започва заместник министърът на образованието Таня Михайлова. Тя обясни, че се планира създаването на библиотека, от която всяко училище може да ползва електронни устройства. Така, не повече от 1% от децата да нямат достъп до образование. За сега, само 0,5% от учителите са заразени, каза още заместник министърът. Системата се опитва да се подготви с учители по заместване. Заместник по принцип не винаги е лесно да намериш, особено примерно за професионалните гимназии, но още в началото на учебната година към регионалните управления има възможност за създаване на банка кадри. Тази година дадохме възможност и на студенти, които не са последната година, а всъщност са трети курс педагогика, ако имат желание да се включат. Сблъсъци в Италия заради затягането на мерките. В Милано полицията използва сълзотворен газ, за да разпръсне протестиращите. Безредици имаше също в Неапол и Торино. Демонстрации срещу строгите ограничения имаше и в Австрия. От 28 октомври Чехия забранява движението на хора от 21 часа до 5 сутринта. Магазините с изключение на бензиностанции и аптеки няма да работят в неделните дни. Шефът на Световната здравна организация призова хората да не се предават в борбата срещу COVID-19. Тедрос Гебрейесус призна, че е настъпило ниво на умора от коронавируса. Според него пандемията все още може да бъде овладяна, ако световните лидери действат бързо. В Испания, една от най-тежко засегнатите страни от COVID-19, се регистрира по-ниска смъртност в сравнение с първата вълна от пандемията. Българският посланик в страната Иван Кондов заяви, че за сега наши сънародници не са потърсили съдействие от посолството ни във връзка с разпространението на коронавируса. Испания въведе строги ограничения, но промяна за пристигащите от България за сега няма. Де-факто няма съществени ограничения при пристигането на граждани от Европейския съюз, както съответно от България в Испания. Единствено се попълва формуляр за локализация. Този формуляр служи, за да може, ако случайно се установи заразен пътник с COVID, да може да бъдат локализирани всички останали пътници и да бъдат поставени в карантина. Пета поредна вечер на протести във Варшава срещу забраната за аборти. Недоволството в Полша срещу решението на Конституционния съд да забрани прекратяването на бременността се разраства. В столицата протестиращите блокираха ключови кръстовища и скандираха срещу правителството. Масови демонстрации имаше и в други градове. Според съдебното решение, бременността не може да бъде прекратена дори при доказано увреждане на плода. А в Съединените американски щати сенатът утвърди Ейми Барет за съдия в Върховния съд. 52 сенатори подкрепиха кандидатурата, 48 гласуваха против. Само един сенатор, републиканец, гласува заедно с демократите. 49-годишната Барет положи клетва пред американския президент в Белия дом. Вотът е определен като победа за Тръмп преди президентските избори следващата седмица. Това е третия нов съдия в Върховния съд, който Доналд Тръмп назначава по време на мандата си.
новините в развитие следете на сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте сега и прогнозата за времето с Павлета Терзийска. Здравейте! С намалена видимост на места и с температури от 5 до 10 градуса започва денят днес. Към следобедните часове обаче есенното слънце отново ще е много щедро и температурите, които ни очакват днес към следобеда са от 18 до 23 градуса. Ще духа слаб до умерен североизточен вятър. Утре над Южна България, а в четвъртък на повече места, главно в югоизточната половина от страната, ще има превалявания от дъжд. Дневните температури ще започнат да се понижават. В петък вятърът от запад-северозапад ще се усили и с него през почивните дни понижението на температурите ще продължи. В неделя минималните ще са между 2 и 7 градуса, а дневните ще са предимно между 11 и 16. Остава и повишена вероятността за слаби валежи от дъжд, а в планините над 1500 метра от сняг. Такава е прогнозата за времето. Хубав ден от мен!